социална мрежа продължава с едни много специални гости. Първата българка в историята на сноуборда, която ще участва в зимните младежки олимпийски игри и сама си извоювала квотата за престижното състезание. За трудностите и медалите ще ни разкаже самата тя, Теодора Илиева, и нейният помощник, треньор Бянка Стефанова. Добре дошли! Здравейте! Зимните олимпийски игри за първи път, българка. Това колко е трудно, колко голям успех. Всъщност първо треньорката ще попитам. Това колко голям успех? Ами всъщност за тебе това наистина е доста голям успех и ние много се гордеем с нея. Защото, както вие казахте, тя ще бъде първата българка, която ще вземе участие специално на младежките зимни олимпийски игри. А истината е, че всичко това е свързано с много труд и упоритост от нейна страна. И да, тя сериозно се състезава в юноши и в сериозни международни състезания от миналата година, но всъщност от 5 години изключително отдадена, тренира всеки ден, постига сериозни резултати и наистина си заслужава това, което постигна сега. Теди, ти от кога искаш да участваш в тези олимпийски игри и вярваше ли ти се изобщо, че може да се случи? Ами, разбира се, това са най-големият формат, в който мога да участвам на тази възраст. И още когато започнах да състезавам, винаги сме гледали състезанията, да успея да взема тази квота, но наистина очакванията за нея бяха големи. Винаги съм си мечтала да участвам, но като цяло го очаквахме, много се постарахме и видяхме, че има резултати. Понеже казваш големи очаквания, сега обясни ми като човек, който не се е докосвал до сняг през живота си, точно какви усилия трябва да положиш и те имат ли някакъв норматив, нещо, което трябва да постигнат, да покрият, за да се класират? Как стоят нещата? Ами да, всъщност то се печели квота за въпросната олимпиада и специално нейната квота най-вече дойде от там, че тя даде много добро класиране на световното юношеско първенство, където участва. И всъщност това беше така, за първи път участвахме в състезание от толкова висок ранг с Теди. Тя беше сред най-младите състезатели, да не кажа, че беше най-младата състезателка на формата. Да. Състезаваше се срещу момичета до 19 годишна възраст. Уха. И благодарение на нейното класиране от там, 36-то място, тя всъщност печели квота за въпросната олимпиада. Добре, а тук какви са критериите? Бързина или как оценяват? Ами всъщност при сноуборд крос дисциплината се изчислява време. Като в един момент първо имаме квалификации, а всеки състезател се спуска сам. Изчислява му се време, в зависимост от неговото време. След това влизат в така наречените брекети, където се състезават по 4 човека. И всъщност този, който е най-бърз и премине финала, този е победител. Това е принципът. Ти как избра сноуборда и от колко време си на него? Когато бях малка, още на 8 годинки се качих за първи път на сноуборд. Кой те качи, баща? Ами, не, желанието беше мое всъщност. Тогава карах ски с родителите ми и сноуборда започна да става популярен спорт в България. Имаше сноубордисти по пистите и аз казах една зима, че искам да ме запишат на сноуборд. И качих се и вече след първите уроци казах, че искам да прекарам повече време в планината, да карам сноуборд и просто се разви това. И вече след 2 години потърсихме Бянка и Никола и се записах в техния отбор. Ти как разбира, че си добра? От треньорите ли го научи? От състезанията ли ти дойде повече самочувствие? Ами може би разбира се от състезанията, защото вече виждаме спрямо другите момичета на моята възраст, но най-вече от треньорите ми. Доколкото разбрах, в България Теди няма къде да тренира. Така ли? Ами да, всъщност това е реалността, тъй като в България не се поддържат сноуборд крос трасета и поради тази причина на нас не се налага целогодишно да пътуваме в чужбина. Първо, че зимният сезон в България е изключително кратък и ни е недостатъчен. Следващия фактор, който ни принуждава постоянно да сме в чужбина в големите курорти и планини, е това, че в България просто нямаме трасета за нашата дисциплина. И реално в България можем да тренираме в зали, кондиционно, което се изисква във всеки един спорт, разбира се, и по-скоро да поддържаме форма по писти, но нищо по-конкретно. Това какво означава? Колко често ти се налага да пътуваш извън България и къде тренираш? Много често ми се. Аз се прибирам за една седмица, заминавам за 3, прибирам се за няколко дни, заминавам за 2 седмици.
Тренирам в големите, в зимни курорти, в Австрия, Франция, Италия, Германия, най-вече в Австрия. Те е много хубаво, нали? Да, разбира се. Много е хубаво, наистина. Зимна приказка, целогодишна обаче. Самичка ли пътуваш или има и други деца, с които тренирате заедно? Ами най-вече пътувам с треньора ми, с Никола. И да, че се случва по лагери да ходим с други деца, част от нашия отбор и тренираме заедно. Това не е ли изключително изморително като режим и натоварващо финансово за родителите? Ами във всеки един аспект е много натоварващо и за самата Теди е доста натоварващо, тъй като тя постоянно променя географското положение, климата. Истината е, че и цялото това пътуване също доста изморява като състезател. И затова и специално този сезон, след като имаме Олимпиада, имаме и доста сериозни цели, като европейски купи, на които ще участваме, световно юношеско, на което отново ще участваме тази година. Затова и предприехме малко стратегия. Тери в един месец ще бъде в Австрия, след това ще се прибира за 10 дни в България, след това пак ще заминава, но вече престоят ще бъде по-дълъг, за да не се налага постоянно да пътува. Що се отнася до финансовите разходи, смятам, че дори излишно да обяснявам колко големи са разходите наистина. Просто изцяло разходите са поети от нас, треньорите и родителите на Тери, за което сме и много благодарни за отношението, за разбирането и за това, че я подкрепят в мечтите й. Вие сте открили дарителска сметка, нали така? Точно така. Открихме дарителска сметка, тъй като наистина тази година вече разходите са много големи. Благодарение на това, което ни се случва и благодарение на резултатите, които има и ни радват много. И поради тази причина открихме дарителска сметка. Обръщаме се към всички хора, които обичат спорта, които са готови да подкрепят младите надежди на България. Всеки може да подкрепи. Тази дарителска сметка може да се види в нашите социални мрежи на клуба. И всеки човек може да помогне с колкото може, не е нужно да е с много важно. То е по-скоро повече хора да бъдат съпричастни и да имат отношение. Теди, какви са ти интересите извън този спорт? Остава ли време за такива изобщо? Ами, другите интереси са, че това, че уча в Национално училище по изящни изкуства и се занимавам извън спорта с рисуване изцяло. Но става, разбира се. Аз когато... се разбрах, че има твои картини в няколко галерии в столицата. Да, в момента даже има една моя картина в столична галерия. Но винаги, когато човек иска и винаги намирам време. След тренировка взимам скицника, молевите и започвам да рисувам. Планината ли те вдъхновява? Да, разбира се. Когато се върна от планината съм много по-заредена. А за какво не ти остава време? Ами не бих казала, че има нещо, за което не ми остава време, защото за всичко ми остава. Това да съм с приятелици, с семейството си, най-вече да правя нещата, които харесвам. Истината е, че ние в нашия отбор сме много задружни, сме като едно истинско семейство. И всъщност това е най-сладкото, защото всички вътре в клуба сме изключително заедно, изключителни приятели сме помежду си. И може би, как да ви кажа, те дори най-добрите им приятелства са вътре в клуба. И те постоянно са заедно и се подкрепят. В нашия отбор има едно момиче Сави, която също е изключителна надежда. Тя тази година е последна година в деца. С Тери много често тренират заедно и наистина се отразяват много добре една на друга. Постоянно прогресират. Постоянно едната е по-добра в нещо, след това другата. Хубаво е да има конкуренция и точно се замислих тези предизвикателства и препятствия пред локациите, постоянното пътуване. В това отношение нейната конкуренция на Олимпиадите няма ли да е по-облагодетелствана и затруднява ли това задачата на Теди? Ами, със сигурност нейната конкуренция е доста по-облагодетелствана, защото все пак са родени в държави, в които има много голяма култура в нашия спорт. Имат сериозни курорти, които са много добре развити и с сериозни трасета. Има държави, които преди Олимпиадата дори изграждат трасета на състезателите си с същите характеристики, които са характеристиките на трасето за Олимпиадата. И реално те тренират на това трасе. Така че със сигурност това е голям плюс за тях, но пък какво да ви кажа? Нас това не ни демотивира, напротив, още повече ни стимулира. Ние сме спортисти и някакси трудностите не ни плашат. Ти си, да, и спортист и човек на изкуството. Много ми е интересно как ги съчетаваш, но според мен ти самата не знаеш.
Нямам точен отговор. Просто нещата се получават, когато човек има желание. Имаш ли си поставени цели? О, разбира се, че имам цели. Ами след Олимпиадата имам цел да отида на голямата Олимпиада след 2 години, да спечеля квота и за нея и надявам се да се върна с престижно място. Предполагате ли, че така ще стане? Имате ли конкретни очаквания от представянето на цели? Ами със сигурност една от целите ни е да имаме квота за Олимпиадата през 2022 година, където вече е истинската Олимпиада, тези ще състезава сред жени. Имаме и очаквания, разбира се, и те са много положителни за Теди. Просто стискаме палци да сме здрави, да се съхраним, всичко да е наред. Иначе сме силно целеустремени и сме сигурни, че ще успеем. Има ли различни дисциплини в сноуборда? Тя в кои участва? Да, точно така. Има различни дисциплини в сноуборда. В интерес на истината, Теди до по-миналата година, докато беше все още във възрастова група деца, тя се състезаваше в абсолютно всички дисциплини. Това е така традиционна практика, тъй като още докато са състезателите деца, е хубаво да се състезават във всички дисциплини, за да могат да се насочат, да видим коя е тяхната. И интересният факт е, че тя докато се състезаваше сред деца във всички дисциплини, няма участие на състезание детско, както в България, така и в чужбина, без печелен медал. Което е много интересен факт и изисква наистина много комплексни качества като състезател. Разбира се, вече когато порасна, се специализирахме и профилирахме и изцяло се насочихме към сноуборд кроса, въпреки че с нея още от 12 годишна възраст и знаем кое ни е страстта. И така, тя до ден днешен се състезава в сноуборд крос дисциплината. Участва и в дисциплината фрирайд, да, където тази зима имаме заложени участие в фрирайд туърд квалифайера, да участваме. Което вече... това е най-големия формат състезание за фрирайд в световен мащаб. Когато положиш едни добри усилия на тези квалификации, вече можеш да преминеш в самото световно първенство за фрирайд, което е. И всъщност тя състезава и в тази дисциплина, и в двете, и в крос, и в фрирайд. Сега като казвате фрирайд, се срещам няколко случаи от миналата година, дано да няма повторение, но имаше инциденти в планината с импровизатори и така. Малко по-екстремно настроени спортисти. Позиция по тази тема може ли да изявите като професионален състезател? Ами, най-важно е подготовката преди такова спускане. Дори трябва да се наблюдава планината, да се питат хората, които са били там, дори да не сме били там, да се направи профил, да се наблюдават дългосрочни прогнози, каква е била. Като цяло да се вземе такова решение отнема време да се кара на определено място и затова ние на тази възраст се доверяваме изцяло на треньорите, да, си. Имала ли си травми или по-опасни моменти? Ами не, до момента не съм имала травми, но съм но не е късно, да, разбира се. Вижте, истината е, че ние наистина тренираме по много сериозна програма и всичко е много преценено. Да, практикуваме екстремен спорт и винаги има риск от травми, но предвид добрата подготовка на Теди елиминираме всякакъв вид травми и се надяваме така да продължаваме и занапред. Тя тренира от 5 години, тренира всеки ден, 12 месеца в годината и за щастие дори скълчване не сме имали за това време. Аз специално за фрирайда това, което бих казала, тъй като много опитни хора също си заминаха в планината. Да, наистина подготовката и опита са най-важните неща. Но сякаш самоконтрола надделява. В планината, особено по време на фрирайд, хората трябва да имат много голям самоконтрол върху себе си. А за да имаш самоконтрол, трябва да си истински спортист. Трябва да си спортист от дете, трябва да тренираш всеки ден. Трябва да имаш отношение към себе си, към тялото си, към природата. Защото обикновено липсата на самоконтрол води до сериозни грешки. Планината много често ни дава знаци. Факт е, че много пъти те са минимални. Но в този момент, ако можеш да контролираш себе си, сякаш ще бъде по-безопасно за теб. Да, това във всички други сфери въжи, което казвате. Абсолютно. Теди, не ми се обиждаш за следващия въпрос, обаче колкото и да си успяла и талантлива, и мотивирана, и дисциплинирана, ти още си дете. И затова искам да те питам, какво искаш от дядо Коледа тази година? О, колко мило! Ами, от дядо Коледа тази година... искам най-вече да сме здрави, да сме щастливи и вярвам, че с труд всичко се постига и че ще се справим и с Олимпиадата и след това в сезона и просто това е най-важното.
Много не искаш ли подарък от джуджет? Може и сноуборд. Да, може. Може и сноуборд. Но това обаче в писмото ще си го напиша. Може би най-големия подарък ти ще си го направиш. Да, надявам се. Стискам палци много. Успех ви пожелавам. Много ви благодаря. Уважаеми зрители, следва рубриката на Гергана Найденова «Стъпките към успеха». Ще ви срещне с неповторимия, незаменимия, неопровержимия Алекс Пи, рапър. Останете с нас.